Здравейте, казвам се Пламен Велев, живея в квартала. В контекста на презентацията искам да ви дам ако от първо лице менталната карта на това, което се случва за един живущ в квартала. Широкия контекст. От двете страни на проекта има училища, еврейското и 18-то. Има многобройни детски градини в близост и паметник на културата градинка, която е притегателен център за живущите. Тоест, за момента това е място за живеене. Това е място, което хората се събират и този път, който в момента се построява по начина, по който е заложен, ще бъде пресичан на ден от ученици, хора с колички и по начина, по който изглежда, да не го наричаме градска магистрала. Живейки в квартала, 32-ро училище, взривиха ми кабинета по биология, за да го построят. Това е една градска магистрала, която вече се виждат урбанистичните ефекти върху квартала. Тя разделя града на две. Създават се това, което антрополозите наричат не места, т.е. места, откъдето се минава, не се живее. Градската среда се видоизменя и моите лични опасения, и затова се включих към протеста на хората, които им беше всъщност унищожено не просто дръвчетата, това не им е неделния спорт, екологията. Това им е място за живеене, градинката пред блока, която беше едно прелесно място, където това беше средище. Та още веднъж, това на което държа, аз не мога да влеза в техническите детайли, но по всичко личи, че това е булевард с 6 ленти, без велоалея, но да оставим, той не е предвиден да има велоалея. Просто си представете от другата страна Сливница и проблемите, които непрекъснато гледаме по телевизията, катастрофи на участъци, които през деня са ограничени на 50 км, а вечер се превръщат в писти. На Сливница загинаха яворяни, мисля, че се казва, 2 деца, които учат в 32-ро училище, което е на Тодор Александров и Христо Ботев. Много държа да навръзвам проблемите, защото ние си играем да затваряме проблемите в кутийки и не си даваме сметка, че когато преправяме една част от града, ние създаваме, в момента програмираме бъдещи състезания на този булевард. Аз не искам това за моя квартал, затова съм тук в качеството ми на гражданин и много неща искам да кажа, но бих желал да оставя време и на останалите да кажат някоя дума. Благодаря ви. Добър ден на всички, казвам се Ралица Симеонова. Твърди се, че ще има компенсаторно залесяване. На тази широчина на тротуара, какви дървета с какви корони могат да израснат, при условие, че те ще пречат на жиците на тролея? Благодаря ви, кратко и ясно. Добре, това е хубаво да се натрупат въпроси. Господин Василев сигурно ще отговори след това. Някой друг? Павел Танков се казвам, живея в квартала, не са ми безразлични нещата, които се случват там. Затова се присъединих към протеста. Един бърз въпрос, кратък, относно целесъобразността на този проект. Правени ли са обективни замервания, дали тази улица е достатъчно пропусклива за автомобили и съответно ще бъдат ли направени такива замервания след това, за да видим дали цялото нещо е имало смисъл. Защото според нас улицата в момента е достатъчно пропусклива. Добре, здравейте, Силвия Иванова. Аз първо искам да започна с какви са ни изискванията. Искаме от съветниците да поискат от кмета да спре проекта за изработване за общия устройствен план. Детайлен такъв. Също имам няколко въпроса, един от които беше заложен в искането за днес. И искам да попитам какъв е заложеният диаметър на водопровода и какви са причините за него. Също искам да попитам, понеже няколко пъти се изтъква в различни изказвания, че сте прави нов колектор. Ние видяхме как се залага той от трес на място, само че той не е на мястото на стария. Въпросът е, двата ще работят заедно. Защо има нужда от нов? Понеже работниците съобщиха, че всъщност стария става ненужен. За нас това е доста неоптимално използване на малкото налично място под платното и не разбираме защо тогава трябва да се измести да е под тротуара. Попитаха вече да, имам въпрос относно поставянето на осветление на линията на дърветата в парка.
понеже нали, ще изчезне изцяло тротуара там и новите осветлителни тела са предвидени да се сложат на линията на... Липсва ми картинката, но вие видяхте преди малко на дърветата в парка. Съответно, предполагам, че ще се окаже, че тези дървета, техните корони ще пречат на осветлението. Това как ще ги засегне, колко ще бъдат изрязани, защото в момента се твърди, че те няма да бъдат засегнати. Което, ако там се поставят лампи, ни е ясно, че няма да стане. Овоза е изтекал. Имаме внесена жалба за него, дали има нов овоз? Е следващия ми въпрос. И понеже вече, да, как ще се осигури оцеляването и развитието на пълноразмерни дървета, вече беше споменато за чакъла, съответно новите, вече всички виждаме как не израстват новите компенсаторни дръвчета и мисля, че общо взето това от мен. Здравейте, Венцислав Банчев. Нещо, което никой няма да каже. Всички си го мислиме и сега е време някой да го каже. Не ли е всичко това изграждане на нова инфраструктура, визирам нов канал, нов водопровод, който трябваше да мине под дърветата, но не минава. Съжалявам, че няма снимки да го видите. Как си върви пак по пътното платно и реално не пречеше на кореновата система. Та не ли е време да кажем защо толкова се натиска този проект? Не ли е всъщност всичко едно гонене на, бих казал, частен, но всъщност корпоративен интерес, изграждане на нова бизнес града на ъгъла Антон Александров и Опалченска? Мисля, че е крайно време да покажем реалните причини за този мащабен обществен проект, който всъщност е в част на полза. Аз мисля, че това е темата. Това трябва да бъде темата. Реално дават се 15 милиона или 14,7 от нашите пари, за да може в крайна сметка една бъдеща сграда, която вече е подписана като разрешение за строеж, да има нова канализация и нов водопровод. И спресте с тези манипулации, че се изграждало нови инфраструктури. Инфраструктурата си е повече от добре. Колегите предшествениците го казаха. Всичко е отдавна приключило и няма нищо общо с цар Борис или къде ли не. Чухме теории на вероятностите. Дайте да се съсредоточим в истината. Благодаря. Мисля, че е време да дадем думата на господин Василев. Вие предполагам, че заповядайте. Скъпи съграждани, истината е, че ще започна от това, което господина до мен, бивш неуспешен кандидат за районен кмет от страна на ГЕРБ, каза, а именно защо сме се събрали днес. Днес сме се събрали на поредното предизборно политическо изслушване, в което, за съжаление, хората на София са жертва. На въпросът преди малко на дамата за това какво ще реши комисията. Уважаема госпожо, тя комисията вече е решила. В момента това заседание е проформа и има написано и подписано становище какво е решила трите комисии. И именно затова казвам, че това, което се случва днес тук, е поредният епизод от предизборната кампания на едни неуспешни политици. На едни политици, които докараха България до там, че в предизборни кампании да си говориме за пясък и паркоместа, а не за това къде отива страната ни. До там, че страната ни е безпътна и всеки си заравя главата именно в пясъка на ремонтите на София, а не се задава въпроса на къде отиваме, къде искаме да стигнем като държава. За пореден път общински съветници, които застрашават с действията си вече живота на хората, защото благодарение на тях Софинвест няма лиценз. Редица обекти в София са под въпрос. Благодарение на господин Гълъбов, госпожа Петрова и един друг, който го няма също днес в залата, но той изпълнява други поръчки в интернет пространството. Кога ще има комисия за това, че няма да отворят детски градини? Кога ще има комисия за това, че улици не могат да бъдат пуснати? Връщайки се на темата, знаете ли какво ще реши днес комисията, на която вие сте поканени? Въз основа на състоялите се разисквания бяха взети следните решения, ще кажат председателите на тези три комисии, които са застанали пред нас днес. Няма значение вие какво ще кажете в зала. Ето го пред мен становището на комисията с подписите на председателите. Така че каквото и да кажете, документите са написани и вас просто ви използват за пореден път. Колегите с опит в Общинския съвет ще кажат,
че това е практика. Да, практика е когато заседанието е стандартно, но не е практика, когато заседанието е по такава тема, която има такъв широк обществен интерес, присъствие на граждани. Режисирали ли сте това, което ще се случи в комисията, колеги? Това ли ви даде увереност да напишете и подпишете това становище? Ще отговорите след малко, когато ви дойде времето да отговаряте като общински съветници. Иначе документи са тук, мога да ги дам на господина Домен, който също е гражданин от протеста, да се запознае, да види какво днес ще решат комисията. Има ли няма значение дали той е бил тук или не. Така, от гледна точка на проект. Проектът многократно сме казвали защо е важен за града. А той наистина е важен. Защото решава редица проблеми. Част от първостепенната публична пътна мрежа на София, неговото разширение и модернизация са не само желани, но и необходими за подобряване на трафика, обезпечаване на дългосрочната инфраструктура, стабилност. Подмяна на канализация, електроинсталации, трамвайни релси по Опалченска, Пиротска ще позволи ефективно отводняване и електроснабдяване, което е жизнено важно за голяма част от централната градска част. Мога да ви запозная с други детайли по самия проект, които многократно сме разказвали, както и многократно сме показвали на интернет страниците. Направих редица срещи с граждани. Господин Белев беше в моят кабинет заедно с още един гражданин, който също виждам днес тук на протеста. Поговорихме си, бях на самия протест, чуваме гражданите, говорим си с тях, именно в разговорите с тях, търсим решения на проблемите, които те повдигат. Направихме редица срещи с проектанти, инженери, хора, които са работили по проекта. Това, което се оказа, е, че има възможност да бъде засаден жив плет, който да бъде разделител между тротуара и улицата, именно вследствие на препоръки на граждани. Дърветата ще се засадат и именно дърветата е тема и на днешният разговор. Дами и господата, които казват, че искат повече озеленяване. Да, и ние искаме. Именно за това улицата ще бъде по-зелена след ремонта. Защото се отчитат по-малко от 39 дървета, а на тяхно място засаждат 50 нови в продължение на самата улица, както и 53 дървета в района на ремонта. За мен числото 103 е по-голямо от 39. С едно обаче условие. Да не полагаме такива добри грижи в кавички, като колегите от ГЕРБ, които съдят фиданки, които изсъхват след 2 месеца. При вас съкнаха. Така че ще положим необходимите грижи дърветата да се случат и да продължат да растат и да дадат необходимата зеленина и комфорт на жителите в района. Така че от наша гледна точка проектът е важен, но искам да чуя колегите, които 10 години и повече са работили за този проект, защо за тях е важен. Защото много бързо забравиха кой управлява София 18 години. Много бързо някои, които уж задават неудобни въпроси, се сетиха, че София съществува. Много бързо и удобно започнаха да задават въпросите сега, но не ги задават на хората, с които работят заедно. Нали така, господин Хикимян? Вие кога сетихте, че има ремонт на улица Опалченска? Знаете ли кога? Вчера. А знаете ли от кога е проект? От много отдавна. Още първото разрешително за строеж е по времето на мандата на вашият лидер, господин Бойко Борисов. След това следват разрешителни в мандата на госпожа Фандъкова. А знаете ли кой избира фирмата изпълнител? Господин Хикимян, вие питали ли сте кой избира фирмата изпълнител? Не сте, защото не са ви казали да питате. Фирмата е избрана по обявена обществена поръчка през 2021 година, а договорът с фирмата е подписан в началото на 23-та от тогавашния заместник кмет по строителство, избран от ГЕРБ, и по-настоящем кмет на град Самоков, също избран с подкрепата на ГЕРБ. Може да го питате. Може да го питате. И сега имат. И сега имат. А вие нищо не разбирате по принцип. Така че, от гледна точка на това кой избира фирмата, питайте си колегите в ГЕРБ. Защо са избрали нея? Пак питайте. Защо... Господин Василев, искам само за... Вие... Само дали може да... Така, имаше натрупани въпроси от граждани, конкретни и експертни. Нали, сега аз разбирам, вие наистина сте по-подходящ за политика, отколкото за експертна длъжност. Със сигурност по-добре бихте се справили на кметското място, това е така. Но моля ви, нека да се придържаме към конкретиката, които гражданите поставиха. Господин Белев постави много конкретни въпроси, госпожа Иванова постави много конкретни въпроси. Ако имате възможност да отговорите, би било добре, както и всъщност наистина заповедта
на господин Терзиев, с която се упълномощава дирекция Зелени системи, много бихме искали, когато господин Гълъбов такова, да ни я представите, тъй като така от нещата, които аз виждам като юрист, има някакви леки проблеми с нашата наредба. Благодаря. Понеже темата не е удобна, както в публичното пространство винаги се заглушава, така и в комисиите. Очевидно не знам защо хора от Има такъв народ заглушават въпроси, които са към ГЕРБ, ама явно има някакъв смисъл политически. Та да се върна на въпросите, защото за мен също тези въпроси са важни и никой не ги поставя. Кой осигурил финансирането, господин Хикимя, знаете ли? Така ли мислите? Пак не сте си проверил фактите. През 2021 проектът включен ли е в бюджета на Столична община? Включен е, нали? А през 22-23 включен ли е? Да. Така. Относно дърветата. През 2019 не съм сигурен. Относно дърветата, защото е тема, нали? Кой как реши и какво случва с тези дървета. На 8 март 2022 година председател на Комисията по околна среда, госпожа Лорита Радева, може би още е в Гърция и затова не е днес тук, защото иначе е важна темата, може би, но тя като председател гласува за. Но тук е друг човек, който може да отговори защо. Госпожо Стойкова, кажете защо сте гласували компенсаторното залесяване в този вид, защо сте взели... Така че, относно въпросите на господин Белев. Господин Белев, вие докато бяхте общински съветник, присъствахте ли на обществено обсъждане? Присъствахте ли на обществено обсъждане на проекта? Питам го. Бяхте ли на обществено обсъждане за проекта да изразите своите безпокойства? Да. Така че, относно въпросите дали ще има задръствания и дали има задръствания, да, задръствания има. Множество задръствания по продължение на улица Опалченска. Приоритизира се сега бус лентите, които ще ускорят и облегчат градския транспорт. Ще бъде по-свързана на центъра с северните райони. На въпроса дали се строи градска магистрала. Не се строи градска магистрала. Така. Разширението на булеварда е пряко свързано с подобряването на пътната безопасност. Сервитутът за безопасност при проектиране на път ще изисква минимално разстояние от 3,5 метра на пътното платно при скорост от 50 км в час. Ако пътните платна бъдат стеснени... Кой кара с 50, в момента кара с 80 кара? Съгласен съм, че много неща в този град последните 18 години не са случвали по начина, по който трябва да се случват. Да, не са безопасни улиците. Да, не са направени нещата по правилен начин. Но сега започваме да ги решаваме проблемите един по един. Така че всички ваши притеснения са адресирани и ще бъдат отразени, така че нито улицата става магистрала, нито нещо друго. Така че това е относно магистралата. Да, ако спрем в момента проекта, улицата ще продължи да бъде разкопана с години, ще има задръствания в цяла София, ще търпим неустойки и така нататък. Така че, да, добре. Така че няма възможност в момента да бъде спрян проекта. Проектът е важен за града, както казах. Чули сме притесненията на гражданите, адресирали сме ги там, докъдето са възможностите на общината към момента и аз лично, също като гражданин на този град, искам да разбера отговорите на въпросите, които поставих и аз към общински съветници, които повече от 10 години работят за реализацията на този проект, пък сега изведнъж са опозиция. Благодаря ви, господин Василев. Честно казано, аз не чух нито един отговор на въпрос. За съжаление... Имаше въпрос дали е имало обществено обсъждане. Всъщност обществено обсъждане, както посочих на втория слайд, е нямало. И ако говорим за реални проблеми пред това и от предишното ръководство, основен проблем пред този проект е, че той не отговаря, инвестиционният проект не отговаря на подробен устройствен план. Обръща се към членовете на Комисията по архитектура и градостройство. Това е пълно нарушение на Закона за устройство на територията. Второ, той за това не е посочен, защото няма такъв, който да отговаря. Второто голямо нарушение на Закона за водите, отливния канал, зад който се мотивира целият проект, е нарушение на директивата за отпадните води. Той не може да съществува. В Европа няма такива отливни канали, които да изпускат непречистени води. И трети основен въпрос, че от 19 август
влиза регламента за възстановяване на природата, който задължава да промените наредбата за зелената система, защото вече не става въпрос за бройки дървета. Става въпрос и европейският законодател изисква от градовете да запазват площта на короните. Не можете да намалявате площта на короните от 19 август нататъка. Ако не промените наредбата за зелената система, от 1 януари следващата година не може да имате нито един проект. Всеки ще може да ви го обжалва. Само да го кажа. Нито един проект за премахване на нито едно дърво. Благодаря. Здравейте, казвам се Георги Младенов. Второ поколение съм на улицата Роден, на Опалченска. И искам да отбележа това, че в нашия район Спаси София спечели с почти двойно. Господина, който никой не го знаеше в квартала, взе максимално гласове, заради това, че квартала беше отвратен от ГЕРБ. И сега в момента да прехвърлят топката към ГЕРБ, а ние очаквахме от тях да направят някаква промяна, нещо не се връзват нещата. Имам чувство, че едните са си свършили работа, като са гласували проекта, другите сега ще си го свършат, като го реализират. Вместо да се преследват всички проекти, за които говориха на ГЕРБ, те ги осъществяват в момента, защото са им най-удобни. Това исках да кажа, просто да не си измиват с гражданите в района ръцете. Ние сме гласували за тях, те в момента ни унищожават. Децата на 18-то училище, всичките пресичат на светофара на Пиротска, защото отсреща има 3 заведения, където всичките обядват. Постоянно пресичат на червено, се качат на тролея. Имал съм случай да видя няколко пъти деца ударени, слава Богу, живи бяха. И накрая те ще ми обясняват тук за нас, ще по-добро да ще направим 6 ленти. Но Опалченска нощно време никой не кара с 60, защото няма и камери. Кара се там максимално. Онзи ден пак имаше на Тодор Александров и Опалченска катастрофа. Разберете, трябва тази улица да се оправи, да стане удобна за хората, да има широки тротуари. Цяла Банишора ходи пеша на работа в центъра. Хората слизат на Сливница от автобусите, ходят до мола пеша. И те ще направят 3 метра тротуар, 1 метър ще е дървото, 50 см са стълбите на блока, значи остава 1,5 метра, по който се движат. И ще се получи същия тротуар, който между Тодор Александров и Стамбулийски, където хората ходят по шосето. Казвам ви, трафика е наистина, пешеходният трафик там е голям също. И те ще ми слуят 3 метра тротуар, светофара ще ми го закачат над главите на децата ми на 2 метра от терасата, където те спят. И разбирате ли, че това нещо просто... Аз съм отвратен от Спаси София, аз разчитах на тези хора, че не ще оправят София, ще потърся сметка на ГЕРБ, ще се случи нещо, ще сме зелени, ще сме хубави. В един момент, давай, ще изпълняваме тяхните проекти. И след една ли ми обясняват, това ще ви яхнат ГЕРБ. Нас не яхнали, кой не е хванал, той не е яхнал. Извинявайте, обаче не мога да слушам глупости на господата тук и другите хора, които са от района тук, също ще потвърдат. Ние гласувахме за онзи господин, който господин се крие. И през неговата страница го призоваваме да дойде при нас. Няма да го биеме, ние ще говорим с него. Да ни подкрепи, ние искаме да гласуваме пак за него, искаме да промени района. А той се крие. И му една е лесно, дайте тук в общината, дойдоха няколко хора от квартала, обясни им се, нищо не може да се направи. Отдолу минават тръби, никакви тръби не минават. Проектите ги има в интернет. Най-награмотният може да ги отвори да ги види.